Няколко километра. Всичко върви наред. Задъхахме се от чистия въздух. Петю и Злати се напред. Изпреварваха едни деца. След малко ще ги настигна. Първото включване за деня. Вчера очаквахме, че ще вали. Обаче днес адското слънце. И това преходче е 20 км. Ще изгорим на кучета. Обаче ще е много яко. Има рекички, пътечки, планинки. Яката работа. Току-що отметнахме 4 км и половина. Остават още 14,5. Почна да се заоблачава. Дано да не вали. Базовия лагер. Уния двамата хоботи е там. Помахайте! Настигнах ги, аз си знах, че ще ги настигна. Ето го базовия лагер. И продължаваме нагоре. Изкачихме голямото нагорнище. Тук има група туристи, които вече почиват. Продължавам като малко багерче. Тук сме вече на 6 км и половина от базовия лагер. И продължаваме напред. Малко е по-равнинно тук. Едни хора вече акат. Насрали се откачване. И продължаваме напред. Имаше няколко бабички на по 75 години, 80. Изпреварих ги. Група деца. Имаше такива току-що прохождащи. Всички ги задминах. И продължаваме напред, както казва кобрата. Една долина. И сега следва второто изкачване за деня. И се пада някъде там. Продължаваме. Като малко багерче. Стигнахме най-високата точка. Тук зад мен е вулкана. Тук има още някакви други хора. Там има някакво езеро, което е много да пресачи хората. Ще трябва сега да си попробваме какво те искат да направят хората на гостите си. Да се нагледат и те на божествено тяло. За да бъдем настие на слизане. Точно без слизането надолу. Е много приятно, хладно време. Духа, студено. Гледката е страхотно, обаче много съм назаден. Трябва да си кажа мочи в краката. Зелено, призано. Между другото, нагоре се качихме 2 часа и половина. Те го даваха малко повече. Така че сме на гръцки след. Ще мога да спрем да пием бира. Някой заведение с кюфтета и кебабчета. Ще се налюркам. Че аз свалих 2 кг бира на тегло. Това не е добре за организма. Някъде там долу в низината чекнахме 9-тия километър и остават още 11. Жалко, че горе пак е облачно. Гледката не е това, което искаме да видим. Но аз ще отида и ще я разкрася. Почнахме спускане по южния склон. Тук се събира сняг. Не знам дали някой се замисля, обаче тук южните апартаменти са студени и никой не иска да ги купува. А северните са по-скъпи. Чекпоинт с брадливите кенефи. Още час и половина долу, 6 км. Наваля ни дъжда, подгизнахме и сега чакаме да пекне слънце.
Турчето е към своя край. Имаме още към 15-20 минути до крайната точка. И си мисля, преди години с доктора 20 км до минерални бани с колелата минавахме и много се кефихме, че сме успели. Сега това го правя пеша 20 км и май са кефя. След като стигнем до края, имаме още един проблем. Трябва по някакъв начин да се върнем, да си вземем колата там, където сме тръгнали. Ще пробваме или на стоп, или нещо друго да измислим. Може някои какички да ни закарат. Ще видим. Чекпоинт. Тук едни позаспали, други почиват 5 часа и 40 минути. Точно. А за нас 5:30. Exactly. А тия за 5:30, защото бързах.